Добър ден, днес от местност Тракийска чешма. Денят е 2 март и е заговезни. Иска се прошка, еде се халва, палят се огньове, вечер и се прескачат за здраве. Искаме днес да ви запознаем с един много специален човек. Тихомир или Тишо Тодоров. Нали така беше? Здравей! Здравей! Днеска сме в местността Тракийска чешма, местност с много история. Да, наистина с голяма история. Още от миналия век е подето и е направено от хората от Аксако, селените тогава от Аксако и най-вече от дядо Димитър Вангелов, който ги подема и го правят и го сътворяват това всичкото нещо. Или както се казва, от народа за народа. От народа за народа е било и ще бъде. И това е. И ние 2021 като започнахме да го реставрираме и затова, понеже бяха откраднати плочки, тук си написахме Тракийска чешма, както е самата цялата местност, а това е по моя идея от народа за народа. Понеже имаше много събрани пари, мрамор, да, подарък е плочата, много събрани пари от народа имаше и затова го написах, че всичко е от народа за народа. И съответно народа, освен да ползва, трябва и да пази, което е по-важното в случая. И за околната среда, и за труда на хората, които са го направили и които го поддържат. Водата е чиста и изследвана миналата година април месец с много добри показатели. Април месец тази година задължително пак ще изследваме, за да бъдат спокойни хората. И една от най-чистите в Североизточна България. Запазена, хубава е, наистина. Има и посещаемост. Посещаемост има постоянно. Стана 5-та година, 4-та година. Посещаемост има, защото е тихо, спокойно, уютно, с паркинг, с път, с абсолютно всичко. Хората не са спряли да го посещават денонощно. Това още 21-а. Те се очудиха. Коша? Коша. Значи за първи път е рекорд да останат цели 4 години. Там има малко злоумия, ама падна дървото ли? Да, от горското. Майко мила. Изтърваха ломчетата, падна. Ама ако не беше снега и снега до сега сме го оправили. Има един доброволец, който има офроуд. Вика с хидравличния криш, ще го надигна, го нарежа, да. Ако не бяха снеговете и ледовете, да сме го оправили. Тая година не е много сняг. Много обаче, много помогна този сняг. А какви са плановете тук за близко бъдеще, както говорихме, може би за тая година, те първа, какво може да се очаква за местността? Ами, значи ние сме си поставили цел 3 месеца да продължим с огромна скорост, за 3 месеца да направим, защото имаме много оставени, много запазени материали, парични средства и помощ от приятели и друго от миналата година, понеже имаш малко забавяне заради правителството, че не можаха да се разберат. Ние продължаваме и сега сме март, април, май, на 1 юни, тук трябва вече да има 4 екопътеки, табели и обозначение кое на къде как, езеро да има, да бъдат реставрирани долната чешма, която е на Капитан Петко и народа да бъде супер радостен, защото всичкото го имаме, силата имаме, средствата и материалите ги имаме. Остава малко време и работа. Време и работа, това е. И доброволци имаме, и парични средства имаме, и материали, и помощта на общината имаме, помощта на горско стопанство Варна имаме, помощта на полицията на районното в Аксако имаме, всичко имаме. И няма отказване. И мерак имаме, което е много важно. Най-важното. Най-важно, освен идеята, да има и желание. Да. Идеята е на първо място и после с желанието точно всичко се случва. Горско стопанство миналата година дойдоха, разчистиха всичко опасно и махнато. Това ще го оставим тук, понеже е много диво и красиво, което ни трябва за материал. Ще го дръпнем да правим пейки, маси, декоративни, много красиво от тези материали. Понеже природата не го е дала, да го използваме. Хем ще се разчисти. И ще бъде и еко. Направо ми звучи като екопарк. Точно, да, това е надеждата, да направим един голям екопарк Тракийска чешма. Имаме мерака, имаме силата. Надявам се поне до 1 година да не има вече като екопарк Тракийска чешма. На картата. Ще стане. Ще стане. Аз съм сигурен, че стане, защото вече... Какво беше? Вече няма кой да тръгне срещу нас, защото ние сме армия от
доброволци от абсолютно... И доброжелатели най-вече. Да. Тая чешма е направена от дядо Димитър, който е създал тракийската чешма. Той и бабата лично двамата с магарито, с каручката на ръка са я направили, за да оставят нещо след себе си. Са носили камъните тук на ръка. Всичко камъните по пътеката с магаренцето. Бабата и дядото са го направили. Не знам колко време са си играли, но са постарали. Лека им пръст. Благодарение на дядо Димитър Вангелов, аз съм казал, е абсолютно всичко това. Цялата местност. Цялата. Това тук просто в момента ще го изчистим. Ще има езеро, понеже водата е чиста питейна, има скрити раци, които са само на 3 места в България. Скрит рак. Сладковорен такъв крив рак, не като другите. Само на 3 места ги има и те даже ги водят едни от най-опасните в България. Той е опасен, ама за себе си, не и за нас, защото рачето не може. Той е рач, да. Но опасни като... Разчистваме, правим го езерото, живи и здрави. Собственика на Калимански хан горе Стефан Радев ни е обещал за рибителен материал, ще ни подари. Пускаме и рибки. Поздрави на калиманци. Да, живи и здрави целият Калимански хан. Тук нагоре пускаме много красиви стъпала и вече като имаме стъпалата в двете посоки да го обезопасим, надолу има екопътека, нагоре има 1, 2, 3, 4 готови екопътеки. И горе и крепостта Мъглиш, мисля, нали да, така? Точно така. Свързваме тракийска чешма с крепостта Мъглиш. Отделно малко по-нагоре има една ловна чешма, която е направена от ловците и ловжиите на времето на Аксаково. Имаме оригиналната плоча, която ни е дадена от... И ще я възстановите. Възстановяваме. Днеска съм говорил с един приятел, бати Данчо, от Аксаково, много силен, много смел българин. Каза, имате моята подкрепа. Правим една чешма, вързваме го това всичкото, както е било на време. Да, и с пътеки. разходки, кръгови маршрути. Разходки чист въздух, да. Точно така. Вече няма. Не се плашим и от приказки, и от абсолютно никой вече. Това са хубави думи, ние с тебе не се познаваме от много време, но това, което го казваш, някакси вдъхва, нали, вдъхва доверие, усеща със сигурност в думите и вярваме, че ще бъде. Така или аз съм длъжен да го кажа. Аз съм длъжен, понеже съм си израснал и абсолютно всичко знам. Мене ме крепи това, че откровеността, аз съм откровен и казвам, като съм виновен, навеждам си главата, като не изпъчвам си гърдите и това е. Главата високо горе. Главата високо горе, защото няма смисъл да се плюем един друг. Правителство и било. Хващаш се и го правиш, не са ти виновни хората. Ти си виновен, защото нямаш мерака. Или още повече тръгнеш да плюеш някой. Виж себе си първо, после плюй хората. И така. Българския менталитет е това е. Силни приказки. Силни, ама истински. Истински, ударите по един палец. Най-важното е, идвайте, посещайте тракийската чешма местността и не забравяйте да съберете всичко, което сте донесли с вас. Да, и аз по един палец на клипа, споделете. Само да кажа, тук всичко е истинско, натурално, диво и си е запазено, един вид консервирано, така че все едно не сте в населено място или в България. Все едно не сме на 200 метра от пътя. Да, на друга обстановка, вярно е. Така. Абсолютно. Сега е момента да му се сложат дърва на това. Няма какво ще му слагат дърва. Там имаш. И за какво ще му слагат? Да има гар. Той има, какво ще печеш нещо ли? Ясно, вече ти що трябваше да си пиеш водката? Като си пиеш... Огъня му фащам, въпросът е, че тебе не виждам да не фащам. Яласай, Петко, остави. От сванка пусто хайдуство. Извините малко да се вижда. Петколо, капитанине, Петколо, командир. Дико коце! Яласай, Петко,
Кой другия? От сванка пусто хайдуство. Пет коло капитанине, пет коло командири. Яласай, Петко, Не спирай, скачай толкова много, че да носиш здраве на всеки, с който се видиш, при когото отидеш на гости. А Ванка, той се радва на GoPro-то, не на тебе, да знаеш. Петколо капитанине. И да не забравяйте да ударите палеца. Ай, Как беше? по-ново лайкче. Как беше на Subscribe. заговезни? Крака, които са прескачали огъня за здраве, не ги уви ухапани от смях. Точно така, правилно. Така е. Сме живи и здрави и бъдете всички живи и здрави, които гледате това нещо. Местност тракийската чешма. Ето да снимаме младши оператор. Младши оператора. Ето го е, Пацо. Дига един палец. Дай един палец, чичо. Един палец.